Казвам се Евгений Борисов и представлявам фирма Bullsoft. Ние се занимаваме основно с решения в областта на киберсигурност, защита на данни, управление на данни и внедряване на ISO стандарти, основно в областта на ISO 27000, ISO 22000, NIS2 и DORA. Представляваме екип с над 18 години опит в подготовка и управление на IT проекти, финансирани от Европейския съюз, като сме доставчик на последните 5 години на повече от 35 компании в тази област. Сега ще ви представя, понеже времето напредна, две от дейностите, които предлагаме по дигитализация на микро и малки предприятия и по индустрия 4.0, защото те се припокриват нашите услуги. Вие всички знаете, че киберсигурността в Европа в момента е издигната като основен приоритет, заедно с зелената сделка. Все повече компании влагат доста ресурси, за да могат да защитят своите данни, да предпазят изтичането на информация. Глобите, регламентите и директивите, които въвежда Европейския съюз и съответно глобите, които заплащат компаниите, които не изпълняват тези изисквания, са доста високи, стигат до милиони евро. Затова тези програми, които Европейския съюз в момента ще пусне за България, които да могат да се кандидатстват, позволява в общи линии около поне 1500-2000 компании да покрият минимални изисквания с цел хем да отговорят на минималните изисквания за дигитализация, хем и да предпазят и защитат своите данни. Фирма Bullsoft е представител на една от водещите решения за киберсигурност, защита и бекъп на информация. Това е на Kivo. Това е американско решение, което базирано на изкуствен интелект, което позволява много бързо и точно внедряване, защита, бекъп и при дадена, ако се получи кибератака, бързо възстановяване на всички данни. Фирма Bullsoft разполага с собствен storage център. Имаме над 1500 терабайта в момента свободно пространство и така доста хубави и мощни сървъри, с които може да предоставим комплексна услуга по интегриране на Kivo и съответно предоставяне на виртуална информация. Ако стане пробив, в рамките на няколко часа може клиента да започне работа от нашия център, така че да може да продължи да осигури непрекъсваемост на бизнеса. На Kivo е платформена система, която използват доста водещи компании, като Coca-Cola, Google и други. Това говори за тяхното решение, което е на много високо световно ниво. Другата дейност, която предоставяме, това е разработване и внедряване на ISO 27000. Ние разполагаме със собствена иновативна платформа, която в момента и довършваме по проект внедряване на иновации в предприятията. Разработена е с базиране на изкуствен интелект, с която чрез аутсорсинг или собствено решение на фирмите може да предоставим внедряването, следенето, вътрешни одити и подготовка за сертификация на ISO 27000. Покриването на ISO 27000 само по себе си е основата като основа за покриване на всички изисквания. Един път от защита на вътрешните данни и изтичане на самата фирма и втори път покриване на новите регламенти и директиви на Европейския съюз, като NIS2, DORA, пренос и защита на здравни данни и други. Покривайки ISO 27000, фирмите покриват между 70 и 80% от всички останали изисквания. Ако решат, може да предоставим достъп до нашата платформа, така че безпроблемно и бързо, подпомагайки от изкуствен интелект, и самите фирми сами да могат да си внедрят и да спазват тези изисквания. Това е така накратко нашите решения, които предлагаме. Внедрявайки
ISO 27000, защита и бекъп на информация, вие ще получите повече точки и по индустрия 4.0, там се дава като приоритет, най-задължителен, но внедрявайки може да постигнете по-високо и предимство пред компании, които не искат да внедрят или не са взели решения за тях. Ако имате въпроси, това са нашите контакти, ще може подробно да видите и да ви се обясни какво допълнително може да получите. Благодаря.